Хора, след мача ни ебаха майката. Какво става в тази държава? То път не го вкараха на дълбоко, то много на дълбоко, ама следващия матч гебеме. Маня, какво ти кажа, давай, ами еби се, ват. Еми вкарай си дилото на дълбоко, то и... Майка ви деба, спрете да се карате да ви еба отзад всичките педераси шибани. Майка ви деба, сега ще ви покажа как тия да ги ебеме отзад. Гледайте какво направи, бе, вие така можете ли? Майка ви шибана. Ама защо това трябва да го правиме? Еби си майката ви, педерас. Аз мисля, че корен хванат е работа, че ти си педерас. За 100? Абе, ти аутист ли си, маняк? Да тила майката. Аз съм тикток. И ям кучета всеки ден. Вие не ядете, ха-ха. Обичам да ям Макдоналдс всеки ден. Изневяш ме с този Макдоналдс. Осъзнавате ли, че Бумбем ще бъде ще обрати целия свят? Бумбем опасно за целия свят, не го ли осъзнавате, идиоти? Еми то такова да кажеме, Думкай се отзаде, майка ти дева. Бей, помочо! Писна ми да ме риша всеки ден, като се прибера от този тъп Бумбем дебел. Как може да псуваш Бумбем? Какво има? Станало ли е нещо? Я пак, розовелко! Барал си е лайката. Искам да ви представя моята курва! Тук смърди на педраси. От тебе смърди има повече, курво. Ти ли бе тъп? Малък, после ще те очаквам в егото нас. Ей. Застото да те еба! Какъв малък педерас си ти. Деба! Да бе, верно ли бе? И сега идва майка ти! Труша е педал. И в тупката на майка ти. Очилатко, ще пиеш, бе. Я дай една глътка. Колко за? Педера се такъв не ми даваш една глътка, аз ти направих цял сиска, тя майката нещастен гей. Думкай се отзад. Бах ти нещастник, копе, бе, бати човека. Я муха, бе, още имаш меко по устата и мой не погаза нещастник. Ват, засегна ме, но искам да ти кажа само, еби си майка, да! Копе, бе, такова. Тела майката ще мазна. Аутистик, бро, what the fuck? Да съм, но пък поне имам майка за разлика от тебе. Копе, бе, такова. Пастък! И лешници! Накак се! Брат, забравих си памет, така че съжалявам. Аз имам шестица по математика! Брат, боли ме кура, никой не го е бел тук за твоята тъпа шестица. Аз имам голям курс за разлика от вас. Ама ти от Дарко излизаш, овцо. И защо имаш мъжки глас, по дяволите? Нещо ми влезе в гърлото и за това. Бати, изро да си честно, нямам думи. Искаш ли да сме гаджета и да правим нещо забавно в нас? Не! Ами аз искам да ти кажа, че съм мъж! Поредният изрод от Dark Web. Ами аз искам да ти кажа, че майка ти е на парчета в моето мазе, малко коперенце. Бати, нещастния изрод. Хора, ара ходиме до Макдоналдс. Искам цялото меню! И още фастъци! И лешници! Май имам диария и запек. Осъзнавате ли, че ако дадем цялото меню на Бумбем, той ще мъртви целия Макдоналдс и ще стане Чернобил номер 2. Би му майките, без тук вече има радиация от Бумбем. И смърди на барбекю сос. Хайде до Макдоналдс! Да! Какъв е този порно сайт? Това истинско ли е? Внимавай с думите, защото аз съм актриса там. Ти не беше ли мъжма? Към този сайт има и порно игра. Моля!
Ти ташак ли си правиш с мене, бе? Тъшак, не тъшак, Слави, ма такова е положението. Ай, тъшакът си само ти. Топките ми! Беги, бе, циганин! Ей, Бемка ще те съди за телесна повреда, бе. Ей, циганин, дай ми топката, бе. Лицето ми! Да ти ева майката на тебе. Сопаджия, тренирай повече, бе. Се оплача на мама! Бемка, тренирай повече, не можеш да играеш. Не! Ей, курва! Искаш да вземеш... Сега пак какво? Разбрали за новите икономични кондоми, много са яки. Много са яки, но и много скъпи. По-големи са от на вас, тъпи шибани момченца недорасли. Я ме обижи, бе, курво. Благодаря ти за подкрепата. Ти ли, че ми кажеш, ба? Курво недорасла. Намерена на кофа. Този розов тапак не може да вкара на празна врата. Само, че нещо се разстрои. Като ги гледам тия сопаджи, май няма да успеят да вкарат гол. И аз така мисля. Те са толкова слаби, че ще загубят от македонци. Знаеш ли какво? Отивам да си напудрям носа. Не мога да ги гледам тия сопаджи. Аутисти смотани. Аутистите ще справят по-добре от тях. Аз не мисля, че ще си напудриш носа. Какво Аз правиш мисля, че докато не си си пудриш носа? Не е твоя работа, но само да ти кажа, че всичко е в кръв и превръзки. Има едно нещо, ако не знаеш, това е цикъл. Ма ти имаш ли цикъл, аз мислех, че си мъж. Тя лъже, имаше черен човек при нея, имаше сперма в устата. Това е баща ми, бе, изрод! Аз какво има в устата не е важно. Важно е вие какво имате в гащите. Недорасли педерасчета. Вие трябва с лупа да си го гледате. Вие нямате такъв. Макдоналдс, KFC, King Burger King. Отивам да хап на кебабчета при сърбина, чичо сръб. И аз огладнях. Аз също огладнях, искам рахийка. Ти, капитана? Не, аз пия само водка. Аз искам бомбонки. Аз искам фастъци. Аз искам да бъдете всички, защото бебката под окото ми се оголеми. Майка ви мръсна нещастна. Аз съм най-доброто, макар че перинки и ям лепил. Аз искам да шмъркам сол. Много обичам да слагам сол върху сол. Това ми е любимото нещо. Фастъци. Аз пък обичам кекс с боб. Много го обичам. Никой не те е питал. А капитане, помниш като в едбока се нашмъркахме, яко се пак за това, не как да го забравя, обичам. Припаднах от тази прах, направо. Аз искам жълъди, защото кремчето ми е чувствително. И нямам пари за бомбони, за жалост. Бати тъпата инфлация. Стига, хора, не се отказвайте. Ако нямате пари, просто ограбвайте стари бабички. Да! Давай! Ау! Деба! Майка ти! Майка ти, мръсна! Знаех си, че ще намеря тук нещата. Как си? О, здрасти, негър! Ау! Виждам, че си тъп, така че нямам какво да те бавим. Типа си синя перука. Какво? Вода, бачково, ташак ли си правиш? Ами, какво да ти кажа, благодаря, че поне това съм ти дал. Педал скъпан. Гледаш само да спестиш пари от своите приятели. Сега разбрах защо малките деца харесват Аксел. Той ги затваря в неговото мазе и им дава да ядат от самото си месо. Канибализъм, разбираш ли? И до някъде това си е бизнес, ако ме разбираш. Ще е хубаво и аз да си направя такъв бизнес. Ще е много хубаво. Ти нямаш приятели, забрави ли? Как го помисли това? Няма да стане. Може би ти си проблемът. Чуйте ме, ГЕРБ, опрете си тъпата държава, защото аз ако трябва да оправям, ще стане страшно. Моите мерки са толкова строги, че няма да видите бяло слънце. Ясно ли ви е?
Така че си оправете тъпата система, за да мога да слагам повече пари в казината, иначе ще стане страшно. Ясно ли ви е? Да ви еба майката, ще има ни просят си дева. Отивам да слагам някой лев. А! Ето го и този педал. Аре бе, майка ти шива на по-бързо светофар шибан. Болница? Па си знаех, че ресурса на мачаква толкова да ходи в болницата. Бате, ако не е в тази стая, гръм да го удари. Честно, брат. Бате, къде ще е за толкова като невидим, бе, брат? Да го еба и отзаде. Го правиш тук, бе, наркоман. Аз такова, само да си напудрено са... Пак ли си дошъл да ми предлагаш наркотици, бе, наркоман, какво искаш? Не, аз просто видях едно малко момиченце, което явно е твоята дъщеря и реших да вкарам в моето мазе за моя бизнес. Поне може си разделим парите, ако те устройва това. Брат, просто ми я дай, за малко, ако ме разбираш. Поне може си разделим парите. Поне децата в моето мазе и храна с качествена храна. Да, може да е малко с теко срок на гонс от 2010, но какво да се прави? И за вода и дам пикня, но пак и рум сервис, нали? Джулия Блейс. Аз пък мисля, че ти няма да влизаш вътре. Няма. Моля, сега искаш ли да ти набия канчето аз съм тебе? Мале, кай си, айде долу пред блока да се биеме, вият. Ела тука са, ела вътре, ела бе, ела. Аре бе, че те чупим, сега ще видиш ти, хас му карай, сега ще те чупим. Името ми е Хуева. Беше много добро момиче, но пък няма да ти я дам малък гей. Ако я пипнеш, ще ти щупа канчето. Ясно ли ти е, малък нещастник. Мухни, че ще се събудиш от кома, бе, нещастник. По-тихо, опитах се да спи момичето. Вау, бати тъпата шега. Бати, само това ли успя да ми си измислиш, бе, гей? Аз поне успях да измисля нещо за разлика от тебе. Сега изчезли от тук, малък нещастник. И ще аз му кара такъв. Ева, мати и коперето. Толкова се радвам, че се спънах на работа. Ей! И баща ми ме удари с топката в минчата. Ако трябва ще те ритна втори път, малко копеленце. Толкова е яко да си дете. Но по-тихо, че ще се събудиш от кома. Аз бих искал тя да спинка. В дълбок съм. Беше толкова щастлива, докато някой не я ритна в минджата. Бих казал само една дума и тя е Хасмукар. Лека нощ, деца, сладки сънища. Аз съм Сънчо, идвам от Горица. Да ви кажа, лека нощ, дечица, че време вече за сън. Лека нощ, деца, изпете в дълбокия сън сега. Айде заспива и втория път няма да трудим в минджата. Хасмукар, стиснах си панталона. И сега, един специален поздрав. За теб. Фанелката номер 10. Най-доброто макаши. Удри, сирене! Удри, сирене! Удри, сирене! Много як поздрав! Подобно, баце. Знаеш, че има сега намаление в Била или в Кауфмант. Може ти да си вземеш едно миесо. Миесото много хубаво. Може да я приспиш с лекарство, още ако иска се събужда. Аре, бай, чао и подобно. Абе, да те питам, ти коп, пони за там имаш ли, бе? Абе, ти ташак ли си прави с мене? Разбира се, че имам, бе. Заедно го ще има въпрос и ще ти натикам качеството отзад. Ясно ли ти е? Ще направя нежен човек отзад в гърба. Ще ти натикам и морков в гъза, докато плачеш. От комунистка вече стана ваш президент, защото вие не може да се оправите сами в този живот. Толкова сте ресурсни, че трябва майка ви да ви бърше задника, ресурсни си малки, а? Какво ще кажете, бе? Ама вие нямате правилно мнение, защото аз съм жена, вие сте мъже. Чехлевци малки, да ви ебам майката. Гледайте какви сте ниски и грозни. Никога няма да ме вземете. Тя е права! Никой не те е питал. Аз обичам сол. Аз обичам Боб. И кекс. Шибани копелета. Дай! О, леле! Дай! О, леле!
трагедия. Майка ти шива на делото нарасва. Не можеш да играеш, знаеш ли го това? Мокни бе, джудже. Че те... сега ще те щупим бе, майка ти дева, дори не знам какво правя тука бе, да виеба майката, тролове нещастни, и его и там отзад бум бем дебеля. Да виеба майката на всичките, разбираш ли го бе? Трол, дебел, джудже, зубър! Спри да ги обиждаш бе, розовелка бемка, нещастник малък. Тихо бе, жълтоластик нещастник. Да ти еба майката. Думки се отзаде в газа, това бих ти казал. Аз поне съм за миньор пелинг за разлика от тебе, а ти си за метур, които са по-слаби, така че млъкви нещастник Розов. Също и розовото е за момичета, така че млъкни. Ти си мазен педал, това бих ти казал на тебе. Думкай се. Не е честно, щупих си мастурбатора от арабите, ебати шивания букук. Затова вече ще поръчам само от китайците, не от шибаните араби, да ви еба майката шибани араби. Затова вече обичам само китайците, а не арабите. Познато ми е. Искам и аз като да си бия чеки като точко без да си докосвам хуя. Както по свещен начин. Сега ще се шеста мешата, като ти набия две бързи чеки. С мен ли си? Какво ще кажеш? Ти те чак да си през мене, да съм гей като тебе. What the fuck? Стига да е, това ще даде още повече мотивация. Брат, разкай се, да съм гей, като тебе и баща ти. Узнаеш, че майка ти ми плати за забавлявам с теб, защото ти нямаш приятел. Бемка Розова. Избора си е само твой, защото майка ти без това вече ми плати по PayPal. Отивам да заселя майка си шива на кучка. Прав си, току-що ми даде нова цел да заселя майка си, мазен гей нещастен. Аре бе, мангал, не ме тискай бе, бумбем! Корек, брадърата ли ти си мангал? Майка ти дева! Тапак хванах я! Дърпай бастун! Колко отнема на един жираф да повърне? Колко ви време и как ви се случва това нещо? Виждам бял сос по тези бели дрехи. Духайте, хванах топката, педераси нещастни! Педал, читваш! Знаеш, че аз съм майка ти, педал? Колко за ти? Аз мисля, че не трябва да ми говориш така, все пак съм ти майка. Какво ще кажеш да дойдеш при мен? Хайде, маме, ела, моля ти се, маме, ела. Гей нещастен, ела тука бе, копелдак мърсен, как си тука? Майка ти, ела тука бе! Еби си майката, курво. Ела тук и ще дължа комата на дъщеря ти. Знам, че го искаш, бяла коса. Значи, хайде, кой е човека, който най-много иска да удължим комата на дъщеря ти? Хайде, кажи ми, никой няма да разбере. Хайде да. Пътки и тъпки! За всички елате да духаме заедно! Да! Тапа, верно ли бе? Ще те чакам после в Едбила. Брум брум брррррр! Таман! Айде! Тему дракон! Как вара топката бе, магиосник? За опек! Бати китайски дракон, бате. Само аз видях един хуй по средата между дракони. И жалади! Браво! Вкара го право в дупката на майка ти! Точно в дупката! И да! Точно в дупката на майка ви! Знамаш ли, че това е твоята майка? Да! Тур за всички! Не! Добре, да! Да, не,
Пак ли то педал, бе? Стоп! Ей, педари, подобно. Размислих, вие сте най-големите гелове някога. Ти е баба си се, бе! Следващия матч играем срещу Ташакови. Пригответе се за ебати шиваните копелета, удри сирене! Това беше спонсорирано от Бумбан! Посрещни майка ти в легло! Преводач майка ти! Актьорите Вилма Карталска, Светослава Симеонова, Златина Тасева, Татяна Етинова, Кирил Бояджиев, Ненчо Балабанов, Иван Велчев, Камен Асенов, Петър Бонев, Иван Петков, Явор Караиванов, Явор Гигов, Росен Русев, Владимир Зомбори,